Здравейте на всички! Казвам се Светослав Бърканичков и съм бивш футболист, 2 пъти шампион на България с 2 различни отбора, с Левски София и Локомотив Пловдив. Понастоящен съм треньор към детско-юношеската школа на Спартак Плевен и спортно училище Георги Бенковски, град Плевен. Повода и клипа, който правя, е да достигне до повече хора, за да може да помогнем на едно момченце, което е на 6 годинки и страда от аутизъм и са му нужни средства, за да може да се подпомогне и да може да осъществи някакво лечение, за да се чувства добре Гошко. На 26-ти, събота, от 11 часа на малките игрища в град Елин Пелин ще има благотворителен турнир на малки вратички. Ще има безплатна скара, ще има доста изненади и награди, така че подканям всички от Елин Пелин, региона, а и не само, да отидат за тази кауза и да помогнем на Гошко да се оправи детенцето, защото го заслужава всяко едно прекрасно създание и всяко едно дете е нужно да му се помогне всячески. Така че подкрепям тези каузи и съм за и се надявам все повече хора да откликнат на това нещо. Чао от мене!